Да, ама някой да остане на място на теди. Само е само да. Хубаво, превзе, превзе. 50-50 са. Дай, дай, дай! Браво! Димо! Ай, мъжа на ръка, мъжа на ръка. Мъжа на ръка тук, да. Але, пак от няма нищо се не вкарат гол. Ама имаше, имаше ръка, да, не я видя съдят. Ах, не, ми шло и вътре тогава. Пече слънцето тоше много. А, слънцето пече. Да, зависи от какъв ъгъл гледаш. Сложи перчем. Да. Слънцето да ни пече. Да викаш, трябва да сложи един перчем. Дай, дай, дай! Айде, ей! Браво, Насе! Браво! Браво, Павче! Ето я! Денис, тръгна! Тръгвай, Насе, Насе! Дай, дай, Насе! Наско! Айде, дай! Напред, напред, напред! Какъв Наско трябваше от татка на дедове? Тук го държаха. От татка беше по-свободен. Браво, Диме! Браво, Диме! Дай, ей! Али, бежи, ей, заспах ти! Дай, Денис! Ето я, дай, ето, Денис. Я ето я! Али, коеска! Ето я! Нас е по-бързо, отиди там да помагаш. Нас е, нас е, нас е по-бързо. Али, ти гледи, бе! Защита ни ги биеш. Браво, не дай! Али, не дай! Сам, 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 пробай я! Бутай още, още плес наказател. А, така. Не, няма, няма, затворите. Добре, Тони. Насе, по-сериозно. Гледаше ме, как от 20 метра ли ти топката? Браво, Жуга. Дай, дай. Аре, Павле. Аре, Павка. Браво, Боже. Аре, спокойно. На гърбачи. Спокойно. Едно, две. Аре, тръгвай, иде. Тръгвай, бе, Наско! Какъв Наско тук не е? Не хубаво батерис. Митко беше там, че трябваше се си запредиш. Жусти, жус, спокойно.
ще е покривото. Павка, Павка! Браво! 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 Стъпи! Не мина! Айде да насиле! Пак, пак! Браво! Айде! Дидо е за идея хуба! Ето, браво! Айде! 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 Браво, Павче! Браво! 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 Айде, завършвайте! На десния му дойде на нас, стоя, на десния му дойде. Перфектно! Иначе ще иде да завърши. Айде! Айде, живо даре! Но нека да го притисне, да го притисне малко. Нека да го притисне, да го тропа там. Да не е спокойно да се... Внимавай! Пак! Дай, дай! Топката е! Дими! Дими! Ей! Айде, Неди тръгна! Браво! Браво, Жука! Браво, Неди! Пас! Браво, е! Върни му паса се! Нищо, нищо, нищо! Браво, браво! Айде, хубава! Още! Дай, дай, дай! Демина! Браво, Жо! Браво, Жо! Спокойно, дигай ръката! Браво, точно! Не ден дава топката! Остави топката и си отиде на мяса. Не, пускай, гай! Дай, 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 дай да се бъде там. Браво, точно, точно, дай! Ето и те! Нека! Спира така. Внимавай, нетко да не тръгне. По-близо, по-близо! Дълга! Айде, зе! Айде, ето е, ето е, ето е! Бей, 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 бей! Дай, дай, Павче, браво! Браво, Павче! Ари! Пас! Браво е! Тръгна! Тръгна! Ето е! Пусни я да си ходи! Айде, Лили! Добре, Аглов! Браво! Айде, нас! Аре, Бенко! Ох, да уманички ли? Добре, Жуш, мърху завътре, той е сотен!
Ну го что, ты это один, ты один, да, ты один. Да, гол. Не, не. Не, вот там никто. Э, дерпаешь ему сказать, тенниска-то. То не си будет скафала, ведь не падал. Дай! Браво. Дай! Няма ничего. Двамата ни се докосват. Айна! Ай, леди! Дай, кой тръгва? Нас е обадлия, бе! Ай, нас е още насам, бе! Браво, е, Денис! Внимавай! Спокойно, Насе! И не ти удари на голова. Дай! Ара, се не бил! Чисто! Остана! Не, дръпна го отзади. Ама той не падна, ама Арто. Еми няма го спря. И му взеха топката. Ама там топката отиде в наше стана продължение, разбираш, авантаж. Двойно аршин свири. Само как ти да. А ти си предупреден, Коля. Тук ако си път не съм падал. Еми, това е. Добре. Аре бе, ей! Ага, и тия рикошети са много лоши. Сам си, давай, превземай! Давай, тръгвай центъра! Браво! Тръгвай! Браво, Леви! Ай, Леви, Живидар! Ай, Васе! Павката, бе! Браво! Павката! Павче! Спокойно! Браво, бе! Дай! Ето я! Ето я! Сядайте са на ско! Браво, Павле! Браво, Павле! Дай! Ето я, хайде! Давай! Анаско! Браво, Павче! Ето! Браво! Айде, бутай! Ай, живо! Центрирай ме! Браво! Насе, подавайте си пълна време! Не, гардирай му! Браво, Жука! Добре, че тук ако мине става много опасно. Напреди, бе! Thank you.
Кой? Възприся, никой няма. Папче, дай! Али, папка, али! Един! Жидо! На кремже, на кремже! Оша! Браве, гош! Али, али! Оу! Ем! Да се не имаш там, е! Може някой да я покрил живодар. Ей, ай, стигай са малко, е! Но те е всеки матч. Как свършиха? Как свършихте? Что? За кой? А, руссто. Остана? Ну а как влезла на такое? На убивание? Ало, какво направихте? Умишлено, да. Отлизам на крепане, на убиване. Напрение! Напрение! Айде свири му дър по-голе! Държи му дър с ръце! Ай, милене! Стой тук! Милене, пак бе! Поре път имаше нарушение! За кой това? За кой бе? Чок-чок! Айде стига! Единият дърпа, няма нищо! Поре път не съм виждал! Милене, що ми свириш, милене? Кво да свири, бе? Кой искаш да ти свири, бе? Кво да ти свири, бе? Кво да ти свири, бе? Ти видя ли бъл, като го закача? Ти с четири гледаш, ти ще не го дърпа с ръцет при това, бе! Гледай по-добре, бе! Кой? Вашия кой? Аре пък ще казвам, който искам. Тихичко. Аре! Добре, че ме оцели. Аре, стъпи, бе! Го смени, бе! Все не смени. Ага. А се не смени, бе? Давай, давай, сени, дени. Аре, мед! Дай, дай, дай! Директно! И! Айде, бабка, айде, бъжка това. Айде, Алекс! Браво, бе! Браво, Алекс! Давай, Алекс! Насе, влизай да му помагаш, бе! Коше, не бързай с този шпагат. Дигай ръката, дигай ръката! Дигай ръката! Браво! Що бърза с този шпагат, има толкова много място? Или нейките ще влизават.
Да. Чупили на Эвка так рака. Прекратил матч. А? За вас? Ей, тебе работа донес, а другу тут. Браво, Гоше! Дай, дай! Где бурзо? Дай! Браво! Без фау! Ах, майка, без страха, на Измориха са. Стрегля! Аренака! Осада! Къса, мед, кой боя дали къса? Обърнете! Ари вкарай чумирове! Още! Бута го ръката. Не, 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 ръката го. За нас и малко тоже. Он го бута в гръба. Не ги чува. Той само как се вижда, нашето не се вижда. 15. Забират нормално, просто толкова. Дими! Браво! Не бързаве! То винаги е така, не. Ай, ти гледай, движи! Ари, Павле! Браво! Още нас е! Още обърне! Дай, Тони! Я с Тони дидо, де? Той Тони е подави кубина. Нариза, нариза, нариза. Как мина това с краката на ниво? Да, да, нормално да няма да се случва. Мой само уморите се. Ай, Алекс! Ай, помагайте му! Дай, дай! Давай, браво на си! Браво, съдята! Видя го! Ми се прибирам, а по-късно не знам кога ще. Може да прибираме. Ще натиснеш. Има някой дюнер. Само чак, само чак. Само чак. Само чак. Давай ще играем веднага с Таш. Пак се слава, слушай. Дерби продължава.
Дай, дай, движите, али малко. Али на се, сидеца. Браво на скоро. Ето я, ето я, ето я. Браво. Дай, дай. Дай, убери, дай! Али, движете, стигнете малко е! Беше тук, той игра, дя сега го пренесе. Оха! Абе! Али, ей! Браво! Нямаше, нямаше фол, двамата скочиха, се удариха във въздух. Трябва да игра, няма никакво движение. Али, стигнете се малко, бе! Браво, айде, дай, дълга! Ого, ого! Съдята има съдя. Има съдя, момчета, играйте си, давайте. Чакай, че там е ново момче нещо. Давай, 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 играй. Ай, движете ма. Охо, чакай, жу. Съдята каза... Прав си. Прав си ни, излизи. Куда направим се? Съдята свири, не знаю. Где са трия закона ги даде? Аре, Ники. Търговската класа за Теодора. Али снягай сега. Да, ще е твърди сега от спера, дори ма. Още стягай ли малко? Аре, има малко. Хетри, хетри, хетри. Другия матч. Стегнал нещо. Това е прасеца нещо. Замразяват. Може да е някакво схващане. Не, той излизаме. Тъча. Дълга. И те става. Айде, дай, движи! Ехи, нищо, нищо, нищо. Дай, дай, дай! Кой там? Аре, ме трябва. Кой беше те ли беше? Прес. Прес. Не, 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 други че. А, не помня. Ай, излезнеш. Браво, е! Пасоли! Да, то е от нашия спокойно. Спокойно. Хубав пас. Бърз. Е! Дай, дай, дай! Браво! Пас! Браво! Ей! Браво, браво, браво! Браво, браво! Натискаше го с равното там, не му дай да тръгне. Айде,
Хайде! Браво, пас! Да, пас! Не, тега му, тега ги му изима, тази му е пен. Спокойно! Спокойно, Джо! Да! Браво, Павка, ей това е. Дай, дай, дай. Браво, браво. Айде, айде, кой му помага? Дълга. Браво, браво. Още. Стига, не. Дай, дай, дай. Дай. Браво. Давай. Нещо да го притиска. Браво, браво. Айде, Жо. Срещай го, Жо. Добре, спокойно. С него ма стане някакъв рекошет да се я поведи. Айде на релеца, движи! Как не е сигурен повод да е чист. Движи! Айде, ето я, Павче, спокойно. Оха! Айде так, пас. Пас, пас, айде! Айде, айде! Добре, направите всичко нормално и когато трябва просто едно пасче да се направи, се обърква нещо. Браво, Жука! Нещо, нещо, нещо! Айде! На се, айде бе! Айде, айде! Добият се малко! Айде, би! Чисто! Чисто! Говориха се, не искаме да те. То днеска виж пече. Матч е хубав. Хубав. Важно, че игра показва. Айде, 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 давай! Браво, още, още! Айде на сей, тръгвай! Дай, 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 дай! Дълга, дълга! Айде, старвамо, бе! Нищо! Айде, айде, айде! Сега сте мамили, бе, подавайте, бе! Ей, ей! Ей! Браво, ти... Айде! Айде! Теста! Ако да му кажеш, аз върши ли? Това е гол. Марто, ела тука е. Това ли си тениската за мен? Браво, Митко! Айде, няма нищо, дигнете гарда. Браво, момчета! Браво, давай! Насе, няма нищо, бе. Вие са най-слаби от Бог да си гали с тях. Айде! Ай сега ето са! Пуснах ти сега бе! Трябваш да вадя се. Ай, че да раздържал те картона. Сигурно има повече картони. Гради нещо ти не си. Нямско виждали, те решите. Браво! Ето, спокойно, няма до там. Айде, движете, кой иска? Айде, напред, бе! Ей! Той е от 2 метра. Айде, бе, айде, бе. Наша, наша, наша. Ей, братен, бе, братен, бе. Ти що не дигаш, бе? Дигна, бе, той централния не гледа.
Алле, дай топка. Да. Алле, движи, обърни се. Кой? Гица, добре ли си? Ще можеш ли? Аре, подавайте се. Адка, тя пък не мина. Аде, вина се! Абе, моето момче, това тук не ти железник, че да играеш те, бе. Още! Пас! Още! Гледай засадата, Тео. Дай! Но той погледна, видя, че наблизо няма никой. Върна напред. Сам! Айде! Насе, айде, тая можеше да я вземеш, що се спре. Дай! Хубав пас! Чакай, бе, трич номер ни беше пашал, бе. Още! Пас! Нас! Почна да ни се подават. Века, ну, мачка. Е, това е вода, е такива мачка. Века, какво се падат? Мачка е там, мачка е там. Каса, ще е. Резултата е важен след години. Сега още не. Връщай! Ей! Алекс с главата, не с крак. Имаш дясно! Ще свиди края на нещо. Телото е много рискове. Браво, пресим! Браво! Дай бе, Тюре! Али, звади! Нещо, браво!
Кого значит наши? Здравствуйте! Ари, так, дай! Трепи с нас, бе! Браво! Браво, пресси! Там те затвориха. Дай, дай, дай! Айде, железник! Браво, е! Сума, прея! Засада се, Теодоре! Димито, Димито. Тео, искай, Тео. Дай напреди! Айде, кое, кое, айде! Стъпи е!